Неделя вечер и ви отново сте Space Control. Аз съм Златина Иванова. Здравейте, от мен Елица Стойчева. Коледа чука на вратата и ние с нашите приятелки мечките нямаме търпение да я посрещнем. Коледният епизод е специално посветен на едно уникално събитие, което ще разберете след малко. Продължавайте да гледате. На вечерието на най-светлите празници на годината отново се намираме в уютната и прекрасна атмосфера на ресторант Българ. Злати, мисля, че вече е време да разкрием кое е събитието, на което ще посветим целият ни епизод. Разбира се, това са Code Fashion Awards, първото издание на модните награди на Code Fashion TV. Колкото и нескромно да звучи, аз смятам, че това беше едно от най-добре организираните събития за годината. Злати, изцяло те подкрепям. Ние сме пристрастни, тъй като бяхме изцяло в тази организация, но събитието премина под грандиозен успех. Да, или ние сме големи късметлики. Предлагам ти да разходим зрителите из атмосферата на зала София на хотел Маринело, която беше преобразена. Благодарение на Ивен Декор Диаманти. Златя, съм изключително впечатлена от украсата на залата. Всичко беше организирано до последния детайл. Покривки, свещници, всичко блестеше в невероятния дрес-код. Разкажи какъв беше той? Дрес-кодът беше един от любимите ми. Черно и диаманти, както сме облечени и днес, благодарение на Антони Лангунтин и Goto Diamonds. Предполагам, че този дрес-код ще стане наша запазена марка и през 2019. Силно се надявам, защото много ни отива. Права си. Добра новина е, че и по-голямата част от гостите спазиха и уважиха най-вече дрес-кодът, който бяхме избрали. Аз почти не успях да забележа хора, които да са извън дрес-кода. Оглеждах се, аз също не попаднах. Може би имаше 2-3 малки изключения, които ще покажем на нашите зрители по-късно. Това е голям комплимент за събитието, за организаторите и, разбира се, за всички нас от Code Fashion. По червения килим се разходиха едни от най-красивите и най-известни дами в България. Изключително приятно беше, че всички гости комуникираха много време помежду си, насладиха се естествено на прекрасните корнери. Този на Goto Diamonds събра очите на всички дами с прекрасните им диаманти. Хубаво да кажем, че и за първи път от много време насам се случва гостите да спазят тайминга. Забеляза ли, че наистина в точно упоменатия час всички бяха вече в хотел Маринело? Да, и аз съм много щастлива, че толкова изискано събитие успя дори да започне с хора, които са изцяло спазили дрес-кода, които са на време и са готови да се забавляват. Искаш ли да започнем да обсъждаме и гостите, тъй като няма да ни стигне, знаеш, ефирното време? Така е, разбира се, че любимото място на гостите, освен червения килим, е и стената на славата. Всички нямаха търпение да застанат под прожекторите на фотографите, а снимките бяха наистина страхотни. Права си. Започвам аз с една дама, която много добро впечатление ми прави. Отдавна я бях виждала на светско събитие. Това е Ваня Червенкова. Тя беше дошла, за да връчи една от прекрасните награди. Какво мислиш ти за нейния стайлинг? Тя винаги се откроява. Винаги, когато Ваня Червенкова е на събитие, не остава незабелязана. Както и нейната дъщеря, която напоследък изглежда безупречно и много добре съчетава своите аутфити. Знаеш, Злати, крушата не пада по-далече от дървото, както са казали умните българи. Искам да обърна внимание на Катя Роуз и мис България Тамара Георгиева, които се обособиха като едно дуо по светски събития. Непрекъснато ги виждаме заедно. Подкрепям те напълно. Аз също много харесвам техния стайлинг. Те са изключително изискани дами и досега не съм намирала грешки в тяхното облекло, така че те са едни от любимките на Face Control. Така е. Друга любимка на Face Control е и Петя, собственик на марката Джофра. Тя успя да грабне наградата в категорията за трендсетър, абсолютно заслужено. На сцената се появи в компанията на нейния син. Той също като майка си беше с доста интересна прическа и мисля цялата зала ги аплодира доста шумно. Друго впечатление на мен ми направи нашата много добра приятелка Велина Озунова. Тя се беше доверила на рокля на Берна Мода, която беше зашеметяваща. Трябва да споменем, разбира се, Евгения Борисова, дизайнер, световно известен, въпреки че в момента тя претърпя един лек инцидент, успя дори с патерица да дойде на нашата церемония, да уважи, да спази дрес-кода и няма как да не изкажа моите адмирации и възхищения към работата й.
Адмирации от мен. Можем да преминем и към господата. Ще започна така с един от моите любимци, Панчо Димитриев, който спечели всъщност и награда за трендсетър на годината. В социалните мрежи той е много разпознаваем, а аутфитите му са просто страхотни, особено за мъж, той обича да съчетава много различни цветове. Просто е абсолютно заслужено спечели наградата. Виждала ли си неговите снимки от имението на Дискларът? Аз бях изключително впечатлена. Той има толкова много последователи в мрежата. Браво за всички аутфити, които показва. Наградата беше връчена от Горан Митров. Мъж, който също доста класно се облича. Той дойде, знаеш, специално от Македония. Искам да го аплодирам за това, че говори на български, което беше така знак за уважение към всички гости и присъстващи, а стайлинга му просто брилянтен. 100 кила също беше на нашата церемония. Наистина, да. Да, и беше облечен отново страхотно. Знаеш, той беше водещ и на 359 хип-хоп наградите. 100 кила напоследък доста е променил своята визия. Изглежда страхотно. Браво, Кила. Да, наричи си, че много спортува. Той разказва в няколко интервюта, че вече е променил и храненето си. Да. Изглежда наистина доста променен. Да, здравословното хранене доста добре му се отразява. Щом говорим за господата, искам да говорим и за Борислав Сапунджиев Урсула. Отново дава страхотен туалет от Ванита. Той грабна и наградата в категорията за коафьор на годината. Абсолютно заслужена, много силна година за него, с много цветове и в буквален и в носен смисъл. Много ми хареса как се беше постарал и за нашите награди. Дано 2019 също бъде много цветна за него и за целият екип на Урсула. Каза Ванита, разбира се, че да. Ще споменем и Гери Петрова, която също беше спазила дрес-кода, също изглеждаше страхотно, но и като един доста добър разбирач от мода, няма как да е по друг начин. Разбира се, добре, отиваме към българските дизайнери. Имане, както винаги, с един страхотен аутфит, тя също грабна награда, беше доста интересна и леко ексцентрична, както е в последно време. Отново променена визия. Тя на всяко събитие идва с различна прическа, различен цвят на косата, което е страхотно. Наистина Антония Стоянова работи много. Пропуснахме да споменем гримьорът на годината. Георги Русев, нашия любимец. Обожаваме да работим с него. Той беше придружен от своята сестра, която живее във Франция, но специално за наградите дойде да го подкрепи. Страхотен личен и емоционален момент за него. Той също направи една много силна година и аз смятам, че тази награда просто му пасва идеално. Много е талантлив и наистина много сантиментален момент видяхме на сцената. Нека да продължим и с Стоян Апостол Стоянски, да. Който се грижи много звездни личности да изглеждат безупречно, но и самият той също изглежда безупречно на всички събития, дори в ежедневието, тъй като той много обича и кежуал визиите. Абсолютно адмирации за него, безапелационен победител в категорията стилист на годината. Соня и Силвана от Принцес. Две дами, които няма как да хванем в модно прегрешение. Доста интересни аутфити, които по различен начин интерпретираха дрес-кода, който бяхме задали. Елизабет Методиева също още един гост пази от дрес-кода. Да. Тя беше с много красива, елегантна, дълга черна рокля. Тя също грабна статуетка. Поздравления на папараци. Разбира се, адмирации за екипа на папараци, за това, че бяха там и отразиха и нашето събитие. Толкова много красота. Наистина притеснявам се да не пропуснем някого. Цвети Разложка, както винаги, се изяви в много ампула. Беше модел на сцената. След това се качи да вземе своята статуетка. Тя никога не се задоволява само с една роля. От червения килим, стената на славата и сцената, че предлагам да преминем и към бекстейджа, който беше осен само с топ модели. Любимата Диана Иванчева, искам да започнем с нея. Тя допринесе за невероятната атмосфера на събитието. Диана Иванчева показа, че освен модел, свири прекрасно и на флейта. Тя в компанията на Вензи откриха нашите модни награди с едно страхотно ревю. Наистина топ моделите на България се бяха събрали за тази церемония. Аз съм много впечатлена от ревютата. Освен Диана Иванчева, трябва да споменем Деси Зидарова, която дълго време не се беше появявала на модния подиум. Да, Елисавета Стоянова Гарева, която се качи на сцената и със своя син. Всички взеха участие както в ревюто на Антони Лангонтин, така и в следващите, но след малко и за тях. Елисавета успя да стане и модел на годината в категория жена. Словена Вътова също разходи брилянтно голяма част от туалетите.
Видяхме още топ модела Роси Иванова, Ваня Пейчева, Гери Дончева. Още толкова много, ели, аз вече започвам да се обърквам. Моника Цветанова, която е неразделно на всяко едно събитие с нас. Да, знаеш, че аз много харесвам Гери Дончева и в ролята и на модел. Ревютата бяха много красиви. Успяхме да видим ревю на Имане, ревю на Ирина Червенкова, ревю на Принцес, естествено последното ревю на Стоян Радичев с тези прекрасни многобройни рокли. Ревютата бяха върховни, ели, затова искам да се спрем на всяко едно, да отделим по няколко изречения. Разбира ще започна се с Ирина Червенкова, защото аз съм нейн огромен почитател. За жалост, тя не успя да дойде тук и да вземе своята статуетка. Представител на нейният екип беше. Тя грабна статуетка за алтернативна мода и се насладихме на изключителните модели. Наистина, ревюто на Имане, както винаги, беше в стилът прет-а-порте или ready to wear, както го наричаме на английски. Много ми хареса, че Антония Стоянова не престава да работи в тази ниша и да прави дрехи, които едновременно да изглеждат градски, но същевременно да бъдат и леко по-официални с различни закачки. Следващото ревю, което направи невероятно впечатление на гостите, беше това на Евгения Борисова. Да, Злати, Евгения Борисова, си спомняш, за един Fashion Week трябваше да направим специален нов кетлог, за да се събере размера на роклята, която тя беше избрала. Много ми харесва, че тя наистина работи в мащаб. Много мащабно, с голям размах. Същото мога да кажа и за дамите от Принцес. Тяхното ревю много ми хареса. Много ми хареса музиката, съчетанието на цялостната концепция, моделите, роклите. Беше наистина много динамично и красиво. Ексклюзивното ревю на Стоян Радичев също остави зрителите без дъх. Буквално на края на събитието някои от тях дори се изправиха на крака. Да, няма как да не вметна и брилянтното участие на балетът, който бяхме поканили за тези награди. Мисля, че подобен род събития имат нужда и от изкуството в най-чистата му форма. Балетът е класика. Аплодисменти за Националния музикален театър. Ели, ние сме доста скромни с теб, но да споделим на нашите зрители, че това беше нашия дебют като водещи. Да, Злати, доста събития сме преживели вече, но за първи път бяхме на такава голяма сцена, двете в дует. Сценично дуо сме вече официално. С прекрасните коси от Code Beauty, с страхотните бижута на Goto Diamonds, уникалните рокли на Стоян Радичев. Аз се чувствах наистина като звезда. Аз също много ми хареса това чувство и се надявам да продължим нашето звездо на дълг като водещи, а и съм сигурна, че ще го продължим. А кой беше взел нашата роля като репортери? Това беше Антон. Справи се сам изключително добре. Аплодисменти за Тони. Той беше в страхотната визия на Inside Us и много екстравагантна прическа. Тони се справи забележително. Успя да говори с почти всички гости, за което адмирации. Наистина по някой път е много трудно за толкова кратко време да обърнеш внимание на всички, но той, както винаги, успя да се справи с това. Много ми хареса неговата прическа. Точно така е, на мен също. Беше невероятен с тази опашка, леко неразпознаваем за в началото, може би. Злати, много ми хареса, че освен категории имаше и специални награди, които отличиха различни хора в модния бранш, които имат големи успехи не само през 2018, а които са основните виновници, за да има модни събития в България. Много съм щастлива, че Иляна Раева взе такава специална награда за принос към модата. Тя не успя да присъства на церемонията, но пък изпрати едно хубаво съобщение, а нейните дъщери естествено дойдоха да вземат статуетката. Ивайло Бакалова също беше от специално наградените. За жалост, тя не успя да присъства, но изпрати видео, с което поздравява и благодари на целият екип на Code Fashion. Друга дама, която не успя да присъства лично на церемонията, но получи своя заслужена статуетка в категорията за инфлуенсър. Разбира се, това е Николета Лозанова. Безапелационно, с над 15 000 гласа тя спечели. В видеопосланието си тя загадна, че ни подготвя нова модна изненада. Нейната награда беше взета от нейния пиар. Аз смятам, че Николета през годините направи едно много интересно развитие и е факт, че всички марки, за които тя работи, започват да се продават много добре, което означава, че си върши добре работата. Абсолютно заслужено. Николета Лозанова взе статуетката. За статуетките не споменахме колко са добре изработени. Наистина аплодисменти.
Злати, знаеш, че българските мъже стават все по-модерни, все по-фешън. Затова няма как да не споменем и марката, която спечели в категорията за мъжка мода. Това са Десизомони. Аз с нетърпение очаквам всяка следваща тяхна колекция, защото тази марка успява да съчетава класическата визия с модерните течения. Така че се надявам в скоро време да видим нещо ново и от тях. Като каза мъжка мода, в ума ми се появи господин Колагин, който е една много екстравагантна личност, но ми е интересно защо той не беше спазил дрес-кода. А, да видим, нали? Обикновено знаеш, че Валентин Колагин не обича да спазва дрес-кодовете и той го прави с негова идея и с негова концепция. Визията му беше интересна, но наистина за следващия път ще се радвам, ако спази и той дрес-кодът ни. Може би искал да изпъкне, но е хубаво, когато имаш така по-големи претенции, да опитваш да се вписваш и в събитията, в дрес-кода. Абсолютно съм съгласна. Друг, който не беше спазил дрес-кода, но аз го харесвам абсолютно винаги, това е Васил Атанасов. Той е коафьор с голям опит и просто неговия личен стил е такъв, че той винаги е много пъстър и шарен. Така че, защо не е до година да направим един по-екстравагантен дрес-код за модните награди? Какво мислиш? Съгласна съм с теб, а сега се сетих. Любен Дюв, нашият много добър приятел, също не беше спазил дрес-кода. Вече се събраха няколко по-така екстравагантни личности, които може и нарочно да са взели това решение. Знаеш, че в Холивуд обикновено хората не спазват дрес-кода, когато искат да изпъкнат, така че може би използват и те тази техника. Ще ми го простим, защото са наши приятели. Разбира се. За визията в косите на моделите и на водещите се бяха погрижили освен от салона на Code Beauty и от професионалистите на Кристиано Фрома. А за грима се бяха погрижили от Radiant Professional Makeup. Злати, аз съм много щастлива, че и Елена Кристиано получи своята специална награда. Тя наистина е човек, който много помага за българската мода и нямам търпение да видя следващото кофьорско шоу на Кристиано Фрома, защото те правят невероятни спектакли. Много ми хареса, че въпреки, че нашите награди бяха с една изключителна продължителност, всички гости останаха до края. Това е нормално, с толкова интересна, наситена и пъстра програма, толкова интересни гости. Как да не остана до края? Злати, време е да пожелаем на нашите зрители весело и светло посрещане на наистина уникалните празници, които ни предстоят. Сигурна съм, че ако не са гледали церемонията на Code Fashion Awards, със сигурност сме разчувъркали любопитството им и най-скоро ще гледат цялата церемония в ефира на Code Fashion. Светли празници от мен и ще се видим следващата неделя, един ден преди посрещането на нова година.